Много коментари ще предизвика и следващото кратко, но изчерпателно интервю с Павел и Венци Венц. Много добро настроение сте. Я сега ми кажете па какво се случва в личния ви живот. И двамата ли сте свободни в момента, интересувам се. Ха-ха-ха-ха! Венци, отговори си на въпроса. Аз съм на пазара. А ти? Аз съм пуснал малко обява в вестниците да... Пусни и при нас. Не, не. Нищо, не, не. Венци, какво стана с теб? Кажи ми сега, трябваше сватба, годеш и накрая на пазара. Има много работа. Работата е приоритет. Не е това причината. Причината е лична и никога няма да ти я споделя. Трудно ли е това при жените, които не са, примерно, от вашата среда, да изтърпат това да бъдете известни, да бъдат известни мъже? Идея си нямам, аз не разбирам тези неща. Трябва да е способна да ми е приятел и да може да изтърпи този лайфстайл, който не е за всеки. Ние те харесваме, в смисъл може просто after party-то, после да си го направим заедно, всичко ще бъде наред, ще пиеме по едно, ще си лафиме на широко, но няма да е пред камерите.